Човек. Какво става, брадаре? Добре, ти? Изнервам се, тук не мога да избера цвят, бе, човек. Оставяха ме тази кола един клиент. Газар вика, прави какъвто цвят искаш, нищо нестандартно. Не мога да преценя, брат, какъв цвят да му направя, да му хареса. Гледам тук тия цветове, всичките интересни, всичките ние нищо не мога да избера, брат. Казвам ти, дръж виж ти, направо ми писна човек, нещо мога да избереш ти. Нищо. Тук се отдели едно, братле. Този цвят, брат, този цвят не е хубав. Абсурд, как ще направя колата лилава, брат? Това е Мерцедес, лилав ще го направи. На дай късмет? някакъв, фърля го това, дай някакъв късмет. Виж някакъв друг цвят, брат, фърля го това. Не.